Продължаваме. Промяната получиха втория мандат за съставяне на кабинет. БСП отказаха подкрепа за приоритетите им. От Български възход се колебаят. Кой ще подкрепи кабинетът Денков? България получи достъп до терминалите и газопреносната мрежа на Турция. Благодарение на това споразумение ние осигуряваме възможността да закупуваме газ от всички световни производители и да го разтоварваме в турска страна, където на логистично ни е най-удобно. С траурно шествие Бразилия и света се разделиха с футболната икона Пеле. Погребението е в тесен кръг. Здравейте, вие сте с новините в 18. Президентът Румен Радев връчи втория проучвателен мандат за излъчване на правителство на втората по големина парламентарна група. Продължаваме промяната. Кандидатът за премиер Николай Денков заяви, че ще предложат правителство само ако мнозинството в парламента одобри декларацията им, в която са заложили 4 важни цели за развитие на страната. Каза също, че имена за проекто кабинет изобщо не са обсъждани. Вера Александрова разказва сега с подробности. Кандидатът за премиер на Продължаваме промяната Николай Денков каза, че ще направят всичко необходимо, за да предложат редовно правителство. В същото време изрази съмнение, че това ще е доста трудна задача. Продължаваме промяната ще предложат проектокабинет само ако бъде одобрена декларацията, която подготвят за приоритетите за развитие на страната. В изработването на декларацията са участвали от БСП, Демократична България и Български възход. Президентът Румен Радев изрази надежда, че Продължаваме промяната ще използват предстоящата седмица за диалог с политическите сили и ще успеят да предложат проектокабинет. Вижте още. Председателят на парламентарната група на Продължаваме промяната Андрей Гюров обяви и пред президента, че Николай Денков е тяхната номинация за премиер. Според Конституцията, кандидатът за министър-председател получава мандата. Получавате този проучвателен мандат в първият работен ден на новата година, когато традиционно се пожелаваме здраве, мир и благоденствие. Когато гледаме с надежда и очакване за повече разум, за повече диалог и разбирателство, за единение около важните за страната ни приоритети. Вярвам, че ще използвате времето в рамките на предстоящата седмица да потърсите необходимата подкрепа от останалите политически сили, така че в рамките до 7 дни да се върнете с изпълнен мандат и проекто състав на Министерски съвет. Желая ви успех! Николай Денков е убеден, че страната има нужда от редовно правителство, което да решава натрупаните проблеми, забавените реформи и което да обединява хората. За това ще положат усилия да реализират мандата. Задачата е изключително трудна. Много хора даже казват, че е невъзможно. Въпреки това, ние сме убедени, че трябва да направим всичко, което е необходимо, за да съставим правителство през настоящия период. Денков обясни, че са подготвили декларация, в която са дефинирали 4 национални цели, които биха обединили политическите формации. Това са развитие на иновативна и високотехнологична икономика, осигуряване на националната сигурност и правовата държава, решаване на проблемите, свързани с енергийната сигурност, особено актуални след войната в Украина, намаляване на неравенствата, достъп до качествено образование и здравеопазване. Декларацията ще бъде внесена в парламента за обсъждане. Ако документът получи нужната подкрепа, Продължаваме промяната, ще предложат проекто кабинет. Ако този проект за решение не получи одобрение от мнозинството народни представители, това означава, че в Народното събрание няма подкрепа за изпълнение на тези национални цели. Така че ще трябва да върнем мандата на изпълнение.
След като получиха мандата, ръководството на Продължаваме промяната обсъди и с президента Радев приоритетите в декларацията. Срещата продължи необичайно дълго, повече от час и половина. Денков я определи като изключително съдържателна. Той уточни също, че целите в декларацията са реалистични. Съгласен е, че има и текстове, по които може да се поспори. Аз очаквам, че ГЕРБ и ДПС почти без изключение биха могли да подкрепят всяка една от тези цели и дейности. Ако бъде подкрепена декларацията, тя ще остане или решение на Народното събрание, тя ще остане като документ, който обединява всички политически сили от тук нататък. Ако има такова положително решение, тогава ще търсим състав на Министерски съвет, който да може да изпълни тези дейности със съдържание. Николай Денков увери, че разговор за персоналния състав на проекто кабинета не са водили с никого. Правителство с втория мандат изглежда все по-невъзможно. Поне такива сигнали дават партиите в парламента, които бяха поканени на разговор от Продължаваме промяната. Милена Кирова днес беше в Народното събрание. Здравей, Милена! На кого могат да разчитат за подкрепа от Продължаваме промяната? Добър вечер. Едно твърдо не, едно по-скоро да и едно ще видим. Тези отговори получиха днес от Продължаваме промяната от трите парламентарни формации, които се явиха на срещата разговор за финално обсъждане на целите и приоритетите, които да бъдат вписани в един документ и след това гласувани в Народното събрание. От БСП за България казаха, че няма да подкрепят този документ, но остават отворени за диалог, като при определени условия може да се стигне до сформиране на правителство. Демократична България поздравиха Продължаваме промяната за начина, по който са решили да подходят с втория мандат и с това да се води диалог. Български възход също те първа ще решават как да постъпят, но и те като БСП имат резерви относно някои текстове. Вижте още в репортажа. От поканени 6 на разговори дойдоха само 3 парламентарни формации, 2 от тях без лидерите си. Николай Денков очакваше да чуе има ли съгласие за текста на проекта за решение след проведените разговори по приоритети. Никакви, абсолютно никакви разговори с никого не са водени по отношение на персонален състав. Как трябва да изглежда, освен принципите на един евентуален кабинет. Трябва да има силна политическа подкрепа, което предполага включване и на политически лица, но с едно много важно условие, че всяко от лицата би трябвало да бъде експерт в позицията, която заема. БСП споделят основните цели, но по други нямат съгласие. Те засягат някои данъчни, бюджетни, социални и външнополитически въпроси. Беше лансирана формула за правителство на малцинството. Една такава формула в най-добрия случай ще направи такъв тип правителство, зависимо от случайни мнозинства. БСП няма да подкрепи предложения проект на решение. Демократична България поздравиха промяната за подхода и изразиха притеснение, че политически формации, които претендират да са системни, не са се включили в диалога. Смятаме, че този документ е абсолютно годна програмна основа за формирането на едно отговорно управление. Ние сме стартирали процес на обсъждане на документа, за да получим формално одобрение, за да можем да го подкрепим, но нашата нагласа е, разбира се, да подкрепим вашето усилие в цялост. Български възход, подобно на БСП, имат своите резерви по отношение на част от текстовете. Те първо ще решават дали да подкрепят проекта. Следва да прецизираме и да намерим онези текстове, които биха осигурили действително мнозинство парламентарно, което не просто да подкрепи кабинет, а да осъществи необходимите политики, които са нужни за справяне на държавата и българското общество с кризите. Това, което искам да заявя, е, че съм много щастлив, че първият ни разговор в тази сграда през 2023 година е на база ценности и цели. А Николай Денков откри символика, че на срещата се отзоваха само партиите, за които се очаква да получат третия мандат. На днешната среща в парламента не отидоха от ГЕРБ, СДС, ДПС и Възраждане. От ДПС
отказаха коментар пред медиите. От Възраждане заявиха, че позицията им остава непроменена. Правителство с втория мандат според тях не може да бъде съставено и всяко забавяне на процедурата само щяло да удължи агонията на мъртвороденото по думите им 48-о Народно събрание. Най-доброто решение за България са предсрочни парламентарни избори, пише още в позицията на Възраждане. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов пък събра депутатите си в централата на партията, за да коментира декларацията на Продължаваме промяната. Той припомни, че от ГЕРБ са предложили такъв документ, който не е бил приет. Борисов определи това като инат, който сега връщал политическите партии в началото, а много от написаните в документа неща звучали по думите му безотговорно. Аз считам, че самия начин, по който се предлага този документ, и го разисквахме сега след обеда с изпълнителната комисия, е несериозен. Той е обречен на неуспех по начина, по който се предлага. Още повече, зад този документ ние не знаем кои са хората, които ще го изпълняват. А ние като партия към много от тях имаме не само претенции за бележки, а считаме, че дори са минали отвъд границата. И още от деня Булгаргаз получи достъп до турската газопреносна мрежа и терминали за втечнен газ. Това стана след като двете компании подписаха 13-годишно споразумение в Министерския съвет в присъствието на ресорните енергийни министри. Договорът позволява годишно да транспортираме до 1,5 милиарда кубични метри природен газ, купен от различни източници. Президентът Румен Радев и турската делегация определиха договора като исторически. Повече по темата сега от Александър Марков. За първи път чужда компания получава достъп до турската газопреносна мрежа и терминали за втечнен газ. Стана ясно след подписването на споразумението между Булгаргаз и турската Боташ. Ние осигуряваме възможността да закупуваме газ от всички световни производители и да го разтоварваме в турска страна, където на нас логистично ни е най-удобно. Както всички знаете, през изминалата година имахме сериозни проблеми с доставките на втечнен природен газ, именно заради недостига на инфраструктура и претоварването на терминала Ревитус в Гърция. Споразумението решава този проблем и възможностите за пренос на газ са от значение не само за България и Турция, но и за региона и Европа, според двамата министри. Срокът на това споразумение е 13 години. 1,5 милиарда кубически метра газ ще бъдат трансферирани и сигурността на доставките в Европа и в България ще бъде повишена. Наши 5 терминала ще имат принос в този процес. В Турция има 7 различни линии и терминали за втечнен природен газ. Споразумението отваря нови, досега немислими перспективи за сътрудничество между София и Анкара, заяви президента Румен Радев. Само 3 седмици след моето посещение в Истанбул и принципната ми договорка с президента Ердоган за задълбочаване на нашите отношения в сферата на енергетиката, двете министерства на Турция и на България, работейки изключително интензивно, успяхте да материализирате нашата политическа воля в конкретно споразумение. Турция, предвид своето географско положение и инфраструктура, с която разполага, е готова да съдейства с доставките на енергоресурси от района на Каспийско море, Близкия изток и източното Средиземноморие. Премиера Гълъб Донев е посочил пред турски енергиен министър, че има възможност за развитие на още проекти от изграждането на газохранилища през инвестиции в възобновяеми енергийни източници и повишаване капацитета на електропреносната мрежа. Президента Радев представи пред турската делегация и проекта Solidarity Ring, предложен от България на Европейската комисия. Проектът позволява на ниска цена пренос на азербайджански газ към Европа, като в него участват още Румъния, Унгария, Словакия и Австрия. Убийството на граничен полицай Петър Бъчваров край Елхово не е извършено от трафиканти на хора, от крадци на животни. Това бе потвърдено след среща между български и турски прокурори, среща, която се състоя на пункта Капитан Андреево. За стрелбата срещу граничния полицай бяха задържани и двама братя, турски граждани, единият е в ареста. Разследването е на финален етап. Това, което получихме като информация от турските власти, не се касае за престъпление, свързано с нелегалната имиграция или с организиран характер. Касае се по-скоро за криминално престъпление. Става дума за кражба на животни, селскостопански.
Днешната извънредна сесия на Общинския съвет в Пловдив, посветена на Международния панаир, пропадна заради липса на кворум. Така остава в сила решението, взето в края на миналата година, дружеството Пълдин Туринвест на Георги Гергов да придобие акциите на Община Варна и да стане мажоритарен собственик на Пловдивския панаир. Сега с повече подробности за днешната сесия и за ключовия за Пловдив въпрос от Димитър Димитров. Здравей, Митко! Добър вечер от Пловдив. Общински съветници от 5 политически групи поискаха днешната сесия заради опасения, че ако варненските акции бъдат апортирани в дружеството Пълдин Туринвест, Георги Гергов ще получи такъв контрол върху Пловдивския панаир, който ще обесили общинската блокираща квота. Според съветници, сметката предизвиква безпокойство. Дялове на община Варна в панаира са 29%. Издела на Георги Гергов от 50%, бизнесмена става мажоритарен собственик на повече от 2/3 от акциите. Самия Георги Гергов вижда друга перспектива. Пловдив също да спечели от сделката, защото дела на общината в дружеството Пълдин Туринвест ще нарасне от 12 на 20%. Но насрочената за днес сесия се провали заради липса на кворум. Протестиращите граждани се оказаха повече от съветниците в зала. Отсъстваха съветниците от ГЕРБ, от автентична лява БСП и трима от подписалите се за провеждането на извънредното заседание. Вече се събират подписи за нова общинска сесия за панаира, която да се проведе на 9 януари. Събитията днес обобщават Мариела Хубинова и Стоян Станчев. Днес само 19 съветници дойдоха на работните си места в Общинския съвет. Те поискаха да бъде променена позицията на Община Пловдив за предстоящото общо събрание на дружеството Пълдин Туринвест, което ще се проведе на 9 януари. Това решение, което взехме на последната сесия, е юридически абсурд само по себе си. То е толкова противоречиво, че на практика ние нямаме валидно решение. В полупразната зала гражданите, които дойдоха за да протестират против одобрената вече позиция, бяха повече от съветниците. Продължаваме да сме тук, защото се надяваме все пак, че ще има някакво положително развитие за нашия град. Пловдивския панаир е една от емблемите на града и ценност, която трябва да опазим като изложбено пространство. На сесията присъстваха и Христо Иванов и Ивайло Мирчев от Да България, според които отстъпването на панаира на Георги Гергов, който е почетен консул на Русия, е показателно за ситуацията в страната. За нас този знаков казус е илюстрация на това как руското влияние и корупцията в България се обединяват, за да спрат развитието на страната и да е буквално да е плечкосат. От своя страна кмет Здравко Димитров определи като добри предложенията на Гергов да дари 2% от акциите си на община Пловдив и терен за изграждането на сграда за операта. С 2% дигаме акциите на Пловдив и получаваме терен за опера. А в същото време планиране и ние нямаме блокираща квота в момента. След като сесията не се състоя, присъстващите днес съветници внесоха ново искане за извънредна сесия на 9 януари. Градски вълнения в столицата, но заради новата билетна система за пътуване. Влезе в сила от нова година, но все още повдига въпроси, а и недоволство. Вижте. Трети ден от въвеждането на новата билетна система. Все още се ориентирам как се случват нещата. Сега не съм имала проблеми, очите ми са всичко нормално. Много е неудобно това нещо. Защо премахнаха билетите и талоните? Много хора недоволстват и от спирането на месечните карти за метро и за една линия на наземния градски транспорт. Така Центърът за градска мобилност цели повече пътници да си купят годишни карти. Според тях това е и по-евтиният вариант за хората. Нашата анкета показва, че за почти 60% от участвалите промените са сериозни и нямат друг бюджетен вариант, с който да заменят липсващата услуга. А най-новото за пътниците е липсата на хартиен билет и възможността за неограничено прекачване с новите билети 30+ и 60+. Като последното прекачване може да бъде и в 29-та минута и оттам нататък да продължиш пътя си неограничено дълго време. Същото и с 60+, на 59-та минута, съответно можеш да се качиш, да се валидираш и да продължиш колкото искаш със същото превозно средство. А хората могат да избират. София Сити Карт, тя е пластмасова и в нея могат да се зареждат както 30+, така и 60+, но задължително само от един вид билети. По-ефтината карта, която е на хартиен носител и се нарича София Сити Карт Ултралайт, в нея може да се заредат, тя е 80 стотинки, в нея могат да се заредат пак по-отделно или 30+ билети, или 60+.
Колкото до задължителното валидиране на картите и глобата от 3 лева за всеки, който не го направи, от Центъра за градска мобилност заявиха, че ще бъдат толерантни към пътниците. Първите седмици и дори месеци няма да санкционират, но приканват хората да бъдат отговорни. Хубаво е преди да се качите да имате предварително подготвена карта. Валидаторите се намират до всяка врата, а валидирането става за секунди. Освен за застраховка на пътниците, валидирането на картите и билетите ще послужи и за оптимизиране на разписанията в градския транспорт. Полицай от столичното второ РПУ, шофьорът блъснал няколко автомобила навръх Нова година. Мъжът се издирваше няколко дни, а автомобилът е бил изоставен в софийския квартал Орландовци. Срещу полицай е образувана дисциплинарна проверка. Връчени са му и два акта за нарушение на правилника за движение. Главният секретар на МВР коментира лаконично случая. А той е бил зад волана, започнала е дисциплинарно производство спрямо него. Това ще се изясни в хода на самото дисциплинарно производство. Обяснил ли е защо го е нямало толкова време и се ухил? В хода на дисциплинарното производство ще бъде съответно снето неговото обяснение защо и как се е случило. Има ли данни друг път да е имал такива происшествия? Няма данни да е имал такива происшествия с този полицай. Благодаря ви. Поглед към света. Москва планира продължителна кампания на въздушни нападения с дронове, за да изтощи и деморализира Украйна. Това заяви украинският лидер Володимир Зеленски. Той отправи предупреждението малко след украински удар, отнел живота на стотици руски войници в Донбас. Русия призна за 63 жертви. Загубите предизвикаха остри критики към военното командване на Москва от поддръжници на войната в самата Русия. Чуха се и призиви за търсене на отговорност. Украйна днес твърди и за 500 убити и ранени руски военни в Южната Херсонска област. Налице е разузнавателна информация, че Русия ще нанесе въздушни удари с ирански дронове. Шахет заяви в поредно обращение към нацията украинският президент Володимир Зеленски. Вероятно се залага на изтощение. Изтощение на нашия народ, на нашата противовъздушна отбрана, на нашата енергия. Но ние действаме и правим всичко възможно терористите да се провалят в постигането на тяхната цел, както се провалиха в постигането на всичките си други цели. Русия съобщи, че е нанесла удар по пункт с военна техника на гарата в Дружгивка, Донецка област. Украйна обяви, че са поразени цивилни обекти. При три попадания са поразени ледена парзалка, жилищен район и индустриален район край гарата. Разрушени са 20 жилищни сгради. Един цивилен е ранен. Част от загиналите руски военни в Макеевка са от област Самара, съобщи местният руски губернатор. Семейства почитат с цветя паметта на загиналите в главните градове на областта Самара и Тулияти. Много от жертвите са мобилизирани наскоро. В поразеното училище са били складирани боеприпаси, което е допълнило смъртоносния ефект, заяви Игор Гиркин, руски националист, военен блогър и сепаратистски лидер. Наскоро той беше признат за виновен за убийство във връзка с свалянето на малайзийския Боинг над източна Украйна. Руски депутати призоваха за търсене на отговорност за струпването на жива сила в незащитена сграда в обсега на украинското въоръжение. Бившият председател на руския сенат Сергей Миронов констатира очевидни пропуски в работата както на противовъздушната отбрана, така и на разузнаването. Източници на ТАСС посочват, че ударът е нанесен след като украинските сили са прихванали разговори по мобилни телефони на руски военни, пристигнали в Макеевка. Остри критики от медии и политици още се сипят над германската министърка на отбраната Кристина Ламбрехт след новогодишното и видеопослание. Според повечето коментари във Федералната република, краткото и обращение изглежда и звучи повече от неуместно. Ето част от видеото, което предизвиква възмущението. Празничният тътен на фойерверките в центъра на Берлин заглушава думите в обращението на Кристина Ламбрехт, записано с телефон. Но все пак се чува как министърката на отбраната коментира войната в Украйна. Войната бушува насред Европа. Това е свързано с много специални впечатления, които придобих. Имах много, много срещи с интересни и страхотни хора. Вестник Билд нарече видеото срамно заради лошото качество. Таги Шпигел излезе с коментар, че съмненията относно способността на Ламбрехт да заема министерския пост съществуват от дълго време. От опозиционния Християн-демократически съюз бяха още по-критични.
Тя не може да разчита на подкрепа, защото не разбира, че не се появява във видеото като Кристина Ламбрехт, а като представител на командването на Бундесвера, важна част от федералното правителство. В тази ситуация да казва, че е срещала страхотни хора при бушуваща война, означава, че тя е министър, който не е наясно какво изисква този пост. През 2022 Ламбрехт натрупа гафове, заради които редовно си печелеше подигравки. Например, когато обяви изпращането на хиляди каски за украинците, очакващи от Германия оръжейни доставки. За сега обяснението от Министерството на отбраната е, че в случая с новогодишното послание става дума за частно видео, което е направено без официални средства и е публикувано в Инстаграм. Ред на спортните новини. Лян вече в студиото. Здравей! Добър вечер, Поли! Бразилия се сбогува с Пеле. Краля на футбола беше погребан в близост до стадиона на Сантос. В страната е обявен 3-дневен траур. Опечелени бразилци с насълзени очи. Тъжни погледи на деца и възрастни, описващи непрежалимата загуба. Това бе само част от тъжната картина, изобразяваща скръпта на един народ. Над 300 000 души се сбогуваха с краля на футбола, като част от тях чакаха около 3 часа, за да отдадат почит към легендата. Ковчегът беше внесен на стадиона на Сантос от сина на Пеле Единьо и съотборникът на Димитър Бербатов, Байер Леверкузен, Зе Роберто. Футболни фигури и знакови лица от цял свят уважиха поклонението. Сред тях бяха президентът на ФИФА Джани Инфантино и президентът на Бразилия Лула да Силва. Бащата на Неймар също присъства, за разлика от сина си, който не можа да си вземе последно с Богом със своя идол, тъй като не получи позволение от Пари Сен Жермен, но все пак изпрати венец. Траурната процесия продължи с преминаването на ковчега по улиците на Сао Пауло, както и пред дома на майка му, Доня Селесте. Пеле беше погребан на деветия етаж във вертикалния гробищен парк в близост до стадиона на Сантос. При живе той закупува парцел в гробището, а етажът не е избран случайно. С номер 9 е играл баща му Дондиньо. В знак на почет към краля на футбола, правителството на Бразилия ще смени името на пристанището Сао Пауло. Президентът на ФИФА Джани Инфантино пък предложи всички 211 държави членки на футболната федерация да преименуват поне един стадион на своята територия на Великия бразилец. Той ни разказа една невероятна футболна приказка, която ще се предава на поколенията. А те ще пазят вечно спомена за него жив, защото легендите не умират. Исторически провал за Ливърпул на старта на 2023 година. Мърсисайдци загубиха с 1-3 от Брентфорд и останаха на 15 точки от лидера Арсенал. Нощта на Community Stadium се превърна в кошмар за червените, които инкасираха цели 5 гола, два от които обаче не бяха зачетени заради засади. В самото начало Дарвин Нуния си спусна да изведе мърсисайдци напред, а след почивката негово попадение бе отменено от VAR. Челичките поведоха в резултата след автогол на Кунате. Алисана два пъти вкара, но головете му бяха отменени. Все пак секунди по-късно нападателят удвои аванса на Брентфорд. След почивката Чемберлейн намали изоставането на Ливърпул с първия си гол в Висшата лига от януари миналата година. В 84-та минута Мбран Бемо оформи крайното 3-1, за да донесе първи успех над Ливърпул от 1938 година насам. Това продължи и серията на пчеличките, които вече са в 6 поредни мача без загуба, което е най-доброто им постижение от 80 години насам. Не съм сигурен, че можеш да контролираш подобен матч през цялото време. Тази вечер обаче имаше само един фал в нападение, който беше срещу нас и е смешно, че не бе отсъден. А Туел смяташе, че при третия гол няма нарушение, а VAR се скри зад фразата «не е ясно и очевидно». Вторият гол беше подарък за Брентфорд и съм много ядосан. До момента през кампанията Ливърпул е загубил цели 23 точки, което е с една повече от целия минал сезон. Проблемите за червените могат и да се увеличат, тъй като Върджил Ван Дайк е получил дискомфорт под коляното сухожилие. Още спортни новини очаквайте в емисията ни малко преди 21 часа. Поли. Така се разделяме. Останете с програмата на БНТ1. We'll be right back.